Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Да си запушиш ушите, докато крадеш камбана". Един крадец си харесал една голяма камбана в храм, но камбаната била твърде голяма, за да я носи. Той решил първо да счупи камбаната и след това да вземе парчетата, за да ги продаде. Крадецът ударил силно камбаната с чук. Бам! Тя извъняла силно веднага, щом е ударил. Страхувайки се да не събуди монасите в храма, той не посмял да я удари отново. Но скоро крадецът измислил друг план. Запушил си ушите, мислейки си, че щом той не може да чуе камбаната, никой друг също не ще може. Точно докато крадецът бил по камбаната, монасите дотичали и го хванали. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.